навсякак може да видиш. Те има и такива с електрическо серво. То това не е с серво, няма никакъв. А тази просто си... просто си има друга предавка. Включваме си тока и си тръгваме на ток. Третия режим на работа. Регенерацията. Това е регенерацията. Като натиснеш, то не пуснах само гъста. Е сега правим да. Третия режим на работа. Това си работи, това си работи и тръгваме на двете заедно. Двата мотора.